на полуфинал се паднаха нашите състезатели Христо Христов и Богомил Костов. Които, както наблюдавате, играят по-колегиално. Това беше част от новите правила с захват и събаряне на противник, които обаче не са разрешени за тази възрастова група. Те могат да се прилагат от 16 години нагоре. Превъзходство от страна на Богомил Костов. Победа за Богомил Костов, възпитаник на ИЧГК Варна. Следва двубой между двама от нашите каратеки, Александър Стоименов, ИЧГК Варна и Артем Прорников, Кьокушин Спирит Бургас. Както казах, за бургаския каратека това е дебют на международно първенство. И като цяло нашите състезатели ще натрупат добър опит, тъй като е много важно всяко едно участие допринася за адаптация на самите състезатели от пътуването, след това от атмосферата на състезание, на което не са свикнали. И което е непознато за тях. Така че всичко това допринася за трупане на опит. Изпълнение на докайте Маваши Гири от страна на Александър Стоименов, който технически е по-добър от своят опонент. Той бе предупреден да внимава и с удари на ниво Джодан, което е от врата нагоре. И както и бе официално предупреден за това. Победа за Александър Стоименов.
Следваща среща, Валентин Желев от Кьокушин Спирит Бургас срещу представител на Иран. Силови играчи са иранските състезатели като цяло. Задачата на нашия състезател бе да не се предава и да се постарае да даде най-доброто от себе си. Малко нечестна игра от страна на иранския състезател. Удар в слабините. Добра техника показва той. Настъпателен е и нашия каратека. Но трябва да има малко по-чисти техники тук, за съжаление. Нашият състезател получи удар с Маваши Гири Джолан в главата. Точно в последната секунда. Така с Вазари, състезателът на Иран спечели своята среща. Но добро представяне за нашия каратека. Съби Христов от Кьокушин Айтос срещу представител на Сърбия. А на другото татами двубой между двама от нашите състезатели, Ангел Ангелов и Диан Колев. И двамата са възпитаници на един и същи клуб, Ичигеки Варна. По-настъпателен е Ангел Ангелов. Отстъпва назад Диан Колев. По-раздвижен е Ангел. Неколкократно напускат ограниченията на татамито Диан Колев. И заслужена победа за Ангел Ангелов. Богомил Костов срещу Александър Стоименов. Доста българи попаднаха в тази категория и възрастова група.
полеко играят нашите състезатели. Познават се един друг, а и целта им е да се запазят за следващото първенство, така че в случая ще разчитат на по-голяма експлозивност и техничност. Добра техника, докъде има ваши гири на Богомил Костов. Опит за урама ваши гири. С тази техника урама ваши гири Богомил Костов спечели финал в щатите срещу 10 кг по-тежък съперник от него. И единодушно съдийско решение победител Богомил Костов. Сергей Чижик от Ичигеки Варна също победител от срещата си. А сега на Съби Христов му предстои двубой. Главният рефер събира състезателите, за да им обясни да внимават с да не използват по-точно забранени техники и да има чиста игра. Хаотична игра малко от страна на нашия състезател. По-чести трябва да се ударите му. Тук той е предупреден от главният рефер заради прилагане на захват. И за съжаление, със своята игра той загуби и срещата бе отсъдена за сръбския състезател. Следва двубой отново между наши каратеки Артем Прудников и Александър Стоименов. Още от самото начало Александър получи възари с Джолда Маваши Ери.
поредно възари за Александър Стоименов и победа с ипон за него. Продължаваме с специалните срещи, които бяха организирани от сенсей Зарко Петкович, президент на Сръбската федерация, Николай Николов срещу представител на Сърбия, друг стил, както виждате, Кьокушин срещу тайквондо. Нашият състезател бе безкомпромисен. И отказа своя състезател преди да приключи редовното време. По този начин се показа преимущество не само от страна на нашия каратека, но и преимущество на Кьокушин карате. Поздравления за най-малкия ни каратека. А сега също специален двубой между наш състезател Александър Юрочкин срещу сръбски каратека. Също специална среща на първенството извън общото класиране. Това е традиция по принцип за сърбите да организират по време на първенство такива срещи, такива единоборства. Отстъпва малко нашия състезател. Напред върви сръбския състезател. По-настъпателен е. Оспорван двубой, но превъзходство за сръбския състезател, за който бе отсъдена победата. Както и специален двубой между Петър Дичков и отново представител на Сърбия. По-стабилен е сръбският състезател. По-хаотичен е нашият каратека.
Петър Сибоя, сръбския състезател. Главен рефер сенсей Зихни Хасанов, който е част от българската делегация. Превъзходство от сръбска страна в този двубой. Бе отсъдено Вазари с Маваши Гери за сръбският каратека и загуба за възпитаника на Кьокушин Айтос. Съдийската бригада начело с световния ни шампион Шихан Емил Костов за отборната надпревара. В момента наблюдавате, че съдийският състав се състои от петима съдии, главен рефер и четирима странични съдии. Среща, в която Кирил Боев играе срещу своя опонент от Сърбия. Добро начало за нашия състезател. По-висок е сръбският опонент. Опит за захват на Боев. Както и опит за маркиране на чиста техника на ниво Джордан в главата. И много добро изпълнение с маркиране от страна на нашият състезател. Който с Майегери получи Вазари. Категорията на състезателите е 90 кг. Непозволен захват от страна на сръбския състезател. Времетраенето е 3 минути. Силова среща.
Нашият състезател води с възари. И заслужена победа за Кирил Боев от ИЧГК Варна. Това е така наречения супер файт между представителка на Сърбия и Унгария. Представителката на Сърбия е отдясно. Една от надеждите на сръбският Кьокушин, доста залагат на нея. Тя те първа е на 18 години и разбира се има бъдеще в тежка категория при жените. Предупреждение за нея заради използване на нечиста техника, удар в главата. Силов играч е Ивана, сръбската състезателка. Отново не е разрешена техника, но този път от страна на унгарката. Която бе официално предупредена от Шхан Костов, главен рефер. Превъзходство за сръбкинята. Продължителността на срещата също е 3 минути. И победа за сръбската състезателка.